Историята на Димитър Пешев не може да се сравнява с тази на хора като Оскар Шиндлер или с тази на много праведници в цяла Европа, които се ангажират със своя алтруизъм да спасят стотици евреи, обречени на смърт. Историята на Пешев има друго измерение. Тя е по-голяма. Историята на Пешев е по-дълбока. Пешев не е бил просто добър човек, който е действал вътре в обществото, опитвайки се да се противопостави на злото, а е човек от висшите етажи на държавата, който използва до край цялата своя власт, за да направи онова, което никой друг политик от уста не е пожелавал да направи. Това е първото изречение от неговите спомени. Аз се чувствам от едно нещастно поколение, преживяло редица превратности и свършило с крах на най-съкровените си идеали. Това изречение не само, че е тежко изречение, че е тъжно изречение, но се нуждае от обяснение. Дали, кои са тия хора, кои са тия българи, към които принадлежи Димитър Пешев? Когато хвърлям мислено поглед върху миналото с неговите перипетии, височини и падения, възторжени надежди и мрачни разочарования, изпитвам болката на човек, паднал в пропаст от светъл връх, на който се е издигнал в полето на чисти стремежи и надежди. Мисля, че това е чувството на всички като мен, които са живели с силните чувства на времето, когато ние мислехме и вярвахме в националните идеали. Тези хора са склонни да тръгнат с Германия заради пустата му Македония, за решаване на нерешения български национален въпрос. Техният приоритет е бил този. Никакъв друг. България още в началото на войната заявява като основна своя позиция неутралитет, към който тя наистина искрено се стреми да го запази. Поне доколкото е възможно най-дълго. В началото на 1943 година в България пристига специален представител на Третия райх, Теодор Данекер, който е натоварен с депортирането на евреи от пределите на България. Пред мен се поставяше въпросът какво да се прави. Аз не можех да мълча или бездействам, когато се касае до такива важни, както в момента, така и в бъдеще въпроси. Мълчанието би било противно на моята съвест. То би било противно и на моето чувство на отговорност и като депутат, и като човек. То би ме направило мълчаливо отговорен за това, което би станало, ако продължи по-нататък това, което вече беше почнало. Димитър Пешев, заедно с колегата му Петър Михалев и другия кюстендилски представител доктор Бошко Кавачевски, дупнишките депутати Димитър Икономов и Сотир Янев и софийските народни представители Иван Василев Петров и Цвятко Петков отиват в кабинета на министъра на вътрешните работи Петър Габровски и настояват пред него всички мерки по отношение на евреите, не само в Кюстендил, но и в Дупница и където и да е в довоенните предели на царство България, да бъдат отменени. Това споразумение, сключено от некомпетентен чиновник и противоречащо на Конституцията и на обикновените закони, и на обикновения морал и човечност, не можеше да има никаква задължителна сила и беше нищожно по право. То всъщност не беше никакъв международен договор, а груб произвол. Преценявах, че каквото и да се направи, то трябва да стане без много бавене. Моята дейност в тези драматични събития е на чисто парламентарна основа и може би тук е нейната сила и значение. Това е единственият случай, когато българската изпълнителна власт прави крачка назад. Крачка назад пред натиска на законодателната власт. Тази акция наистина ще остави името на Димитър Пешев в българската история. Може ли човека, който е хуманист, като се вижда всичко от неговата идея за обществен ред, за Димитър Пешев говоря, може ли един хуманист да бъде осъден, защото бил сатрап, едва ли не? В присъдата присъства скудоумие. Осъждат ги, защото били скудоумни.
Това е ужасяваща наглост. Те са скудумни тия, дето ги съдат. Това е разместване на всякаква словесност. То думите загубват смисъл. И това е един урок, аз мисля, все още не научен. Дейността на Пешев в политиката наистина съвпада с едно много сложно време, в което често пъти се преплитат на пръв поглед противоположни позиции. Но всъщност историкът, виждайки сложността на цялата ситуация, може да каже, че има някаква последователност. Но като цяло, мина много време, в което тези неща ги нямаше. И затова изчезна изобщо разказа за доброто. Там нямаше добри. Там всичките бяха лоши. Константин Стоилов, министър-председател в края на 19 век, казва в една своя реч пред Народното събрание: България не може да е велика държава, но България може да е морално велика държава. Идеята, че малката държава е образцова с вътрешното си устройство, с нейните етични и морални действия, е стара идея. Пешев е наследник на тази идея. Малките народи не могат да си позволят свободата да пренебрегнат тези аргументи, които винаги ще си останат едно силно, може би най-силното оръжие, останало на тяхно разположение.